специалното участие на професор Петко Радев. А сега Глория, Нелина, Цветелина, Екстранина, Тони Дачева, Славка Калчева, Надясно. По-добре, направо към чудния свят на Май. Нека доброто ни да сториме. Или да бъдем Да се налудуваме. Как? Including Casa Federico, Gliceria, Petrosimbryos, Ana Visi, Lambis Liberatos, and more. 20 hits, only 20. This is hot. This is grace. Federico, including Casa Federico, Gliceria, На музикалния пазар новият дългоочакван албум на Рейхан, Инан Севгиле представя Пайнер Студио. Yok mu sende merhamet? 2004. Bezgrešni nos. Nove su nam žadume. Ili nove i toj. Пътища два. Вече да напуснеш моите ми. 7-8. Студио. А 8-8. Твоята нова печеливша комбинация. Обичам теб, само теб. Студио. Касета компакти. Не съм. На аудиокасета компакти. Не съм най... Приеми ме, българи сме. Огън в сърцето. То така бе ми ме тако. Наляво бе. Мразя те, обичам те. Време. Има песни, за които времето Няма нищо случайно на този свят. Има песни, за които време Няма нищо случайно. Има песни, за които времето няма значение. Сладете живота си с нещо българско, весело и живо. Търсете на музика. Представя. Няма нищо случайно на този свят. Особено българската магия. Хорото. Търсете на музикалния пазар един от най-ярките албуми на годината. Български албум на оркестър Канарите на аудиокасета и компакт диск. Представя Пайнер Студио. Пайнер Студио. Да се сватя, пари ми трябва да имаш. Няма нищо случайно. Има песни, за които времето няма значение. Има песни, за които Няма нищо случайно на този. Няма нищо случайно на този свят. Един албум на заслужаващ вашето внимание. И вместо устните, очите ще говорят Сингарела. Грях ли е? 14 потенциални хита на аудиокасета и компакт диск. Очаквания дуетен албум на Найден Милков и Тони Дачева вече е факт. Невероятно съчетание между думи и музика